Когато се появи тази диагноза, първо огромна доза незнание, какво е това. След това много плашеща дефиниция, която намираш в интернет моментално. Рано или късно стигаш до инвалидна количка и започваш да губиш това. Посещавам различни специалисти. Един ни отговаря за едно, другия за друго. И всички тези хора нито веднъж не се опитват, нали, някакси да се съберат и да извадят решението на това, което съм аз. Аз съм задача за тях. Не частта от уравнението, което е и такова. Аз съм цялото уравнение. Това на мен ли ми се случва? И си казваш, ужас, това не е моят филм. Когато пък онзи човек там в ядрено-магнитния резонанс ми говореше, аз просто го гледах, очите ми мисля, че не мигаха изобщо. Просто го виждах как му се мърдат устните, но не чува какво ми говори. И в един момент все едно звука се включи и се включи точно в момента, в който той каза: абе, гледай сега, не се притеснявай, да ти кажа честно, нали, ние не знаем много с тази диагноза, обаче тук в последно време чуваме ни хора, ходят в Индия, правят някакви неща и много добре се чувстват. И когато той ми го каза, искам този пък, от какъв зор той ми говори за Индия. Обаче в момента, в който ми каза Индия, в този момент просто мозъка ми хвап, грабна тази идея. 40 дни по-късно аз летях за Индия. Ние имаме съвършена машина. Тялото е просто невероятно, невероятно творение. И ако една система в това творение не работи както трябва, започва да страда цялото тяло. Буквално аз бях през ден в ситуация, в която можех да получа инсулт. 5 месеца след като родих втората си дъщеря, зарязах бебето с баща му и майка ми и ме закараха при доктор Емилова, където стоях 30 дни. И тогава за пръв път осъзнах какво съм направила със себе си. Мисли, храна, пиене, мисловна нагласа, всичко просто беше отровено. И аз видях как тези отрови излизаха от тялото ми. Когато дадеш шанс на тялото си, то може да се реконструира само. Това го видях буквално за 8 месеца. Окей, щом това може да се случи, значи може да се случи всичко. Здравейте! Добре дошли в необятното. Аз съм Живко Кръстев и се радвам да ви посрещна в пространството, където търсим отговори на въпросите отвъд ограниченията на ума. Може да ни слушате също в Spotify, както и да подкрепите канала в Patreon. Ако все още не сте се абонирали, направете го още сега. Така ще получавате редовно своята доза вдъхновение. Днес в Limitless предстои да достигнем до предела на човешките възможности, за да изследваме това, което конвенционалната медицина не може да докаже и отрича. Много се радвам, че днес имам възможността да посрещна в нашето студио една изключителна дама, един изключителен вдъхновител и будител. Радвам се, че тук е Биляна Савова. Здравей, Живко! Благодаря за поканата. Нямаме подготовка за този разговор. Нямаме нужда, мисля. На мен ми се иска да започнем с това, коя си ти, коя е Биляна за нашата широка аудитория, която все още не е чувала. Всъщност, коя съм аз е един въпрос, който си задавам в последните 10 години, в смисъла на това дори да се предизвиквам, в смисъла на абсолютно изследване към себе си и вече съм в тази настройка, че когато някой ме попита коя си ти, аз съм готова да кажа това, което съм в този момент, а не това, което съм била вчера или това, което съм била преди една година. И в този момент при тебе стои един човек, който бих казала, че доста спокоен, защото каквото и да се е случило преди да седна на този стол в твоето студио, някак си ми даде възможност отново да тествам себе си, как реагирам в, да ги наречем, обичайни, ежедневни ситуации, на какво ниво в момента са емоциите ми, как изобщо аз се справям с тези неща. Та стои един човек, който мисля, че доста така, в сравнение с това, което съм била преди една година или 5 години, доста по-дръпнал, да го кажем,
защото не знам дали е правилно да кажа уравновесен, но да кажем, че усещам какво е вътрешната ми хармония и правя всичко възможно, за да си я запазвам, независимо какви са казусите, които трябва да решавам в този живот. Така че Биляна на този момент е това. Един вътрешно хармоничен човек, така да го наречем. Всъщност ние много често отговаряме на този въпрос с нашата проекция за нашето минало или за нашето бъдеще. Почти никога не сме тук и сега. И това е лично моят стремеж, доколко се получава или не. В предварителния разговор говорихме как стигнах до тук, колко съм притеснен за всичко. Този момент работи... говориме до тук, до този момент, до, който до този сме момент, в момента. Колко бях притеснен за това дали техниката работи и дали аз ще кажа правилно нещата, които трябва да кажа. Или така си решил, че трябва. Ти пореден път ми напомни. Много е трудно. Защо ни е толкова трудно да бъдем тук и сега? Защото не искаме да пуснем контрола. Защото смятаме, че това, което всъщност по някакъв начин сме решили, че е правилно, че е нещо, което трябва да се направи, думата трябва обяснява много цялата тази ситуация. И това и в опитите си да бъдем перфектни и да се харесаме на повече хора, а особено такива като нас, дето застават с лицата си и с имената си в правят това, което правиш и ти, правя и аз. И изобщо излизам на различни публични събития. Да, повечето хора искат всички да ги харесват. Аз отдавна се отказах от тази идея, защото разбрах, че това е просто невъзможно. И наистина е голяма илюзия да смяташ, че трябва да правиш нещата така, че всички да те харесват. Не, трябва да правиш нещата така, че да се чувстваш спокоен и уверен човек. И да вярваш в силата, която носиш. А не, стремиш ли се ти да се харесаш на всички? Стремиш ли се да станат нещата перфектно? Това означава, че... Това започва вече адски много да ти пречи, да те напряга, появяват се различни видове тревожности. Сега колко пъти ще ги кажа тези уводни думи? Искам да ги кажа точно така, както съм си ги написал, обаче записал, спирам до някъде. Това просто показва какво е нужно да направиш следващата крачка. Не, че не можеш да се справиш. Така бях и аз, когато, между другото, в началото излизах да говоря на живо. Не помня дори първото ми излизане, кога е било, някъде там 2012 и 13-та, нещо такова, когато тръгнах да споделям с хората неща, които вълнуваха мен, които смятах, че си струва да бъдат споделени и че има смисъл да се разпространява такова знание. И тогава пак така, и аз като теб се подготвях много старателно, прецизирах си всяка една дума, нали, гледах да не говоря излишни неща и в същото време разбрах, че не го ли науча на изуст толкова хубаво, че да просто да изляза и да си го кажа и да го кажа така, че все едно импровизирам на сцената, което си е голямо майсторство. Всъщност по-добре нищо не си пиши. Направи си няколко, сложи си няколко думи, около които да се върти твоето говорене и със сигурност ще кажеш най-важното. Така че, да, тук и сега приемаме нещата, които се случват, намираме смисъл в това, което ни се случва, т.е. задаваме си най-важния въпрос, защо това ми се случва сега и какво всъщност ми дава като информация. И следващата крачка, нали, се опитваме да, как да кажа, да върви малко по-умни, мъдри, по-приемащи. И се учим, аз се уча с всеки един подкаст. Естествено, да. И като че ли идват наистина в точното време, на точното място, послания, които ми дават гостите, с които комуникирам. Ти много добре знаеш, предполагам, при теб се случва по същия начин. Да, абсолютно. Начин. Всички сме. А понеже сега тук записваме, не знам ти кога ще излъчиш, но ние с Живко записваме този разговор буквално ден след Деня на будителите. Точно така. И аз по принцип имам, така да кажем, чуя се как да го нарека, но проблем е добре, защото всъщност откакто разбрах, че думата проблем не означава задължително нещо, което е негативно, трудно, непреодолимо и изобщо нещо, което те мъчи, думата проблем означава задача, която трябва да бъде решена. Всяко едно нещо, което
по някакъв начин ни вади от зоната ни на комфорт и ни кара да търсим решение, това е проблем. Да. Аз имам проблем с датите и с определените дни за нещо. Просто ние, освен че в много ситуации, реално всъщност ние почти нямаме ситуация, в която да живеем цялостно. Нали? Да. Самата медицина ни разделя. Разделя ни на органи, разделя ни на физическо тяло, ментално тяло. Ние разделяме себе си на човек в работата си, професионалния му живот, личния му живот. Разделяме себе си на това какви са ми отношенията с моя партньор, с моите родители, с моите деца. Тоест аз не съм, нали, според модел, в който живеем, според възпитанието, което сме получили, някак си все едно някой ни е казал, че трябва да бъдем различни в различните ситуации. И освен, че правим всичко това, освен това сме си сепарирали някакви много важни неща. Като например, деня на прошката. Има един ден, който задължително прощаваме. Останалите дни това не ни вълнува. Да. Деня на будителите. Значи будим се само на 1 ноември, говориме за будителите само на 1 ноември. Кои са будителите? Това е много важно. Нали? Та концепция все още не е изяснена на хората. Кои са будителите? Смята се, че някаква една шепа хора всъщност са будителите, то не е така. Ти също имаш това прозвище, как се казва всъщност правилно? Ми, не знам как да се казва, титла. Титла. Да, ама и още един куп неща, като освен всичко останало, ми тези дни за подкрепа на хората с множествена склероза, ден за подкрепа на хората с рак на гърдата. Е, сега влизаме в ноември, когато ще почнем да говорим за рака на простатата, защото цяла година сме мълчали и ние нищо не сме направили да сега. Нещо. После ще дойде Коледа, после ще дойдат разни други дни вече и аз не ги знам точно кои са. Велик ден, нали? Велик ден. Около Велик ден се правят някакви супер велики неща, благотворителни кампании и всякакви. Тази кампанийност на живота ни всъщност ужасно много ни ограбва. Ние трябва да сме всичко това всеки един ден. Така както трябва да празнуваме рождения си ден, т.е. ние да усещаме, че всяко едно наше събуждане, всеки един ден, реално това е новата част от нашия живот. Сега започва, в този момент започва остатъка от живота ни. Да празнуваме този живот всеки ден, а не само когато сме се родили, само когато има някакви специални празници и изобщо всичко това, което някакси някой е подредил и е сложил в някакви рамки и е казал, сега ще празнувате, сега няма да празнувате. Сега ще почивате, сега няма да почивате. Уикендите са за почивка, отпуските са толкова и изобщо всякакви такива дни и ти си такъв, живееш в тези рамки и не смееш дори да си помислиш, че можеш, дете се казва, и така да се отпуснеш и да кажеш, окей, днеска пък ще празнувам. Благодарен. Ай, така. Всеки ден трябва да празнуваме, всеки ден трябва да се събуждаме сутрин с мисълта, с благодарност за това, че денят започва, имаме още един ден за обичане, имаме още един ден да направим добри неща и да сме благодарни наистина на този живот и да разберем, че будители не са една шепа хора, които са направили някакви много хубави неща за обществото, за други хора, за света изобщо. Будители сме си всеки един, сам на себе си. Ако аз не съм решила да се събуда и не се превърна в личния си будител, никакъв будител няма да ми помогне, ако ще да ме вземе под крилото си и някакси там да се опитва, нали, да ме събуди, да ме вкара в някакъв път, който всъщност да ме изведе към това да разреша проблемите си. Будител съм на себе си. И по този начин се опитвам всъщност не да будя другите хора, а по-скоро да се чувствам добре, пък ако някой се зарази от тази идея, да се заразява и да ставаме повече. Иначе не съм... Мисъл, камбаните бият без да ги държиме ние в ръцете си. Те просто бият всеки ден. Знаеш ли, Биляна, аз мисля, че това е поради очакванията, които имаме. Тези очаквания, като че ли започват от най-рано детска възраст, това, което нашите родители ни дават като представа, ти трябва. Споменахме за думичката трябва.
Ами, те родителите и те така са трябвали някакви неща да направят. И те така са израснали в такава ситуация, да трябва някакви неща да бъдат направени. Предават го на нас, то буквално е в гените ни вече. И ако наистина не се събудим и ако наистина не разберем, че няма трябва, има просто неща, които се случват и по-скоро е добре да живеем. Ето по този начин, по който ти казах преди малко, да комуникираме със себе си, да не правим компромиси, такива, които да издевателстват това, което сме в цялост. В цялост. Да. Да мъчим тялото си, да мъчим душата си, да мъчим психиката си, ума си. Просто няма как да продължим напред. Няма как нещата да се променят. Наистина, какво означава трябва? Какво означава трябва? Скоро, аз мислих много... Питаш между един юрист? Съвсем наскоро, да. Съвсем наскоро, доста сериозно мислих по темата, защото голямата ми дъщеря внезапно си татуира на някъде на крака двете думи няма трябва. И аз се замислих сериозно върху това няма трябва, защото наистина това трябва ни е сложило в едни абсолютни граници, рамки. Не е ли матрицата това? Матрица, затвор, каквото е, всичко ограничаващо е трябва. Сега, ти си юрист и там има много трябва. И то е свързано с някакъв вид правила. Обществен договор. Да, които е добре да спазваме, за да имаме така спокоен живот, защото не всички хора, да кажем, могат сами да преценят кое е добро, кое не е добро. Mm-hmm. Има хора, които много добре се справят с това и повечето хора, според мен, са такива. Но понякога някое човешко същество просто изтърва, да се казва, някои важни елементи в своето развитие. Без да обвинявам никой, защото наистина смятам, че никой не се ражда лош и никой не се ражда престъпник. И това трябва някак се подредило, тези норми. Да. Трябва да си плащаме данъците също така. Трябва да отида на време на работа. Трябва да стана в еди колко часа, за да отида да си хвана самолета. Трябва, ние използваме думата трябва и тя самата, понеже много, много често е свързана с едни ограничаващи такива или да генерира по-стегнати правила, тя просто самата дума, даже много хора са ми казали, даже по повод татуировката казаха, че тя носила отрицателна енергия, не е много добре да се татуира на тялото, но мисля, че няма трябва, събрани двете думи заедно, по-скоро неутрализират отрицателната енергия, защото той двете думи носят отрицателна енергия. То не е в смисъла да не спазваме законите, да не си плащаме данъците и да живеем извън правилата, което беше модерно и начин на живот, може би и сега се още след 90-те години, щях добре, да кажа. 90-те години, но... Да, скоро обсъждах тази тема с една група хора, с които работя всеки месец. И се опитахме да си направим един експеримент и всеки да напише 5 изречения, в които да използва думата трябва, които са част от неговото ежедневие. Трябва да стана сутринта в 5. Трябва да си чуя часовника и да стана. Трябва да направя едно, второ, трето. Трябва да отговоря на поне 10 имейла днес. Трябва. И реално ние още от сутринта започваме с това трябва. Ако малко се опитаме да разнищим тези изречения, ще видим, че почти всичките на 100% можем да ги трансформираме и да заменим трябва с други думи. Тоест, защо трябва да стана рано? Защо трябва да си навия часовника, за да стана рано? Защото искам да имам достатъчно време да направя тези и тези неща, да пия спокойно едно кафе и след това да изляза на време, за да мога да стигна на време на работа. Тоест, аз искам да го направя. Не трябва. Искам да го направя. И ако трансформираме тези изречения и в другите посоки, за които говорих, когато употребяваме думата трябва,
изведнъж някак неусетно започваме да сменяме фокуса към това, което имаме да случваме. И то не става трябва, ами то почва да става. Нужно е, необходимо е, добре би било, искам да го направя. И още синоними могат да се намерят на думата трябва. И по този начин дори ще видим, че спазването на обществените правила, каквито са законите, всъщност не са толкова трябва, колкото искам да го направя. Искам да си платя данъка, защото искам, примерно след 3 години, ако не ги плащам 3 години, да не плащам на куп някаква огромна сума. Или искам, не трябва да спра на червено, на червен светофар, а искам да спра на червения светофар, защото ако не спра на червения светофар, всъщност какво ще стане? Искам да живея така, а не трябва да живея така. Много е различно. Просто разнищването на думите, които употребяваме, много помага. И това много ме замисля понякога, нали, точно свързано с думите, които употребяваме. Като трябва, например. Кое трябва? Кое е то, дето трябва? Винаги ли си била бунтар? Ами мисля, че да. Мисля, и като че малка, да, и като голяма. Аз си спомням като малка. Бях доста своенравно дете, така ме наричаха. Дядо ми така ме наричаше много. Един ми дядо, даже той казваше биле ли си, беля ли си, не знам. Тоест, по-скоро той смяташе, че името ми идва от беля. И затова съм такава непокорна и правя бели от сутрин до вечер. Белите ми, да ти кажа честно, сега както се замисля, не са били чак толкова бели. Тоест, не съм правила някакви неща, които са били непоправими, непростими или каквото и да било. Просто съм правила нещата така, че да ми е интересно. Само, че когато ги правиш така, че да ти е интересно, те излизат извън приетите рамки, извън приятите модели за добро, послушно и... Ти не беше от послушните? Никакъв случай не бях. Не. Става обаче, изведнъж реших, че може би по-добре да стана. И то беше в късното ми там тинейджерство, вече 18-19-20 година. Просто реших, че някакси усещам, че нещо става много трудно, когато и аз се бунтувам, пък и живота е някакъв такъв труден. И си казах, може би е време да станеш по-послушна, да правиш нещата, които хората са сметнали, че е добре или че трябва да бъдат направени. И да вземеш вече, да се кротнеш и да почнеш да правиш тези, дето трябва неща. Към какво беше непримирима? Ами бях непримирима към това да ми е скучно, да си губя времето за неща, които по-скоро... Някакси мисля, че ценях времето си още тогава. След това обаче спрях да го ценя и някакси подарих едни 20 години, а и така някакси ги сипах някъде. Наистина не съжалявам за това, защото няма сега как да ти разказвам тия неща, ако не съм преживяла и едното и другото. Но несправедливостта също е нещо, което ме докосваше и ме така отвътре ме нагнетяваше, че това не е честно и че не може. Така, това, че примерно някои хора някакси не можеха да се справят с реалността, която ги обгражда, още от детската градина си спомням, усещах, че имаше такива деца, които някакси не се справиха и биваха малтретирани буквално от други деца. Това се случва в детските градини. Не е. Да. И сега се случва. Има деца, които са наистина доста така агресивни, примерно, или справящи се, докато има такива, които им е по-трудно и те биват наистина мачкани още от много малки. И аз си спомням как така прегръщах разни такива, да ги защитавам и да ги пазя от други. И наскоро даже си дадох сметка за това, че съм го правила още в детската градина. Ти си имала вродено чувство за справедливост. Ми, не знам дали и това, може би, макар че аз мисля, че всеки има това вродено чувство.
това чувство за справедливост по-скоро ти помагаше или ти пречеше в живота ти, в кариерата, която в последствие разви? Защото ти развиваш една успешна кариера, динамичен живот. Замислих се какво всъщност точно означава чувство за справедливост, защото може би от моя гледна точка справедливостта е едно. От твоя гледна точка може би е друго. От страната на закона е трето сигурно. Какво е справедливост? Той закона се стреми към тази обективна справедливост. Какво е справедливостта? Но ние хората, справедливост, как? Правед, нали, то идва от правда. От правда. Правдата, от истината. Истинност. Истинност. Към това ли се стремиш? По-скоро аз това влагам в думата справедливост. А не, че това, което имам аз, трябва да има и някой друг, mm-hmm. или това, което се случва на някой, не е честно или не е справедливо, защото... Айде, когато сме малки, да кажем, че е малко по-различно, защото все още се учим, опознаваме света. Ние започваме да градим някаква реалност, защото смятам, че реалността е различна за всеки. Така. И тогава, тогава сме доста уязвими спрямо това, което градим, спрямо модел, който растем, възпитанието, което получаваме, изблъсъка на тези реалности, примерно като видиш едни деца на пясъчника, смятай, всяко едно дете има различни усещания за това как трябва да бъде, просто защото по различен начин е поставено в света, в който живеем, той си има друго разбиране за тази реалност. Така че за мен е по-скоро справедливост означава истинност. Тоест аз да съм с истината и да не се крия от тая истина и да я търся, а да се опитам да разбера истината на някой друг. Получаваме диагноза. И тогава си казваме, това не е справедливо. Защо все на мен? Да. Или защо... Защо на мен? Какво значи, получавам диагноза и казвам, това не е справедливо? Какво значи не е справедливо? Значи предпочитам това да се случи на някой друг и нямам проблем с това. Справедливо е някой друг да бъде диагностициран, но аз не. Ето виж каква е разликата. Тя, диагнозата, е една и съща. Само че ако аз се получа, не е справедливо. Ако някой друг я получи, да кажем, че ако е близък, съм малко по-така, дали, как да кажа, състрадателен. Но ако е някой, който не познавам изобщо, не ми пука. Така живееме. Повечето хора живеят по този начин. Случи ли ти се нещо, няма там. Това е истината. Щом ти се случва, значи ти вече си свързан с нещо, което ти показва каква е истината. И няма несправедливи неща в това отношение. Дори когато ти се случва нещо, което е адски трудно. Някой ще каже, ама представи си, че примерно си жертва на престъпление, че някой посяга върху теб. Каква справедливост има в това? Или да ти кажа честно, по тази позиция, в която съм в момента, от тази гледна точка, смятам, че каквото и да ти се случи, то винаги има някакъв смисъл. И то никога не е едностранно. Ти когато чу диагнозата за заболяване, което конвенционалната медицина не може да излекува, какво си каза? Сега, аз чувах много диагнози преди да се появи тази диагноза, която най-много плаши, защото не защото е нелечима, защото е повечето диагнози реално. Официалната медицина ги е сложила в категорията нелечими. Там има поддържащи терапии, които и те са така спорни. Какво значи поддържаща терапия? Какво ме поддържа? Кое точно ми поддържа тази терапия? Да живее някакъв живот. Някакъв. Yeah. Но забравих си мисълта. Първото нещо, което да, си помисли. Да, бях подготвена някакси от предварително някакви по-малки проблемчета, диагнозки, mm-hmm. които аз игнорирах много успешно. Си казвах, няма страшно. Ти беше над нещата. Толкова хора живеят по този начин, ще си пия хапчетата, ще си хода на работа, няма проблем. Една, втора, трета, пета и всъщност така около 5-6 години бяха нужни, за да натрупам този букет от проблеми здравословни. И когато вече тялото ми видя, че аз не разбирам от дума,
не разбирам от сигналите, от знаците, които ми дава, и просто ме събуди в един момент. Не казвам, че тя се е появила една в този миг и тази диагноза и аз изведнъж съм се почувствала зле. Не, тя също си е била в мене, побутвала ме от време на време, но аз съм така, неглижирайки абсолютно всичко, изобщо не съм знаела дори какво... Бе, изобщо не съм имала разбиране за това, че от мен зависи и от средата, в която поставям себе си, като цяло зависи как ще се чувствам здравословно. Аз смятах, че просто... Какво смятах? Даже не съм си задавала това въпрос. Просто човек в един момент се разболява от някакви неща. Ей така, защото въздух е мръсен, защото стреса е много, защото някакви неща са се случили или не са се случили, защото, видиш ли, имаш фамилна обремененост да имаш едно, второ, трето, пето. И така, и ти като отидеш даже на лекар, примерно с високо кръвно налягане, едно от първите неща, които ти казват е, че имаш високо кръвно налягане, защото в рода ти, примерно, всички имат високо кръвно налягане или поне... Така едни 70-80% от хората. И ти си казваш, отговорността не е моя. И ти казваш, ами това е положението. Да, ще пия лекарства и като всички хора правят това. Самите лекари го казват дори. Ма не се притеснявай, аз живея с една шепа лекарства, всичко е наред. Когато се появи тази диагноза и тя вече носеше със себе си така първо огромна доза незнание, какво е това. След това много плашеща дефиниция, която намираш в интернет моментално, за която пише, нали, че това е невродегенеративно заболяване, което рано или късно стигаш до инвалидна количка и започваш да губиш това, нали, способности, физически способности и умствени в един момент. И си казваш, ужас, това не е моя филм. Реално това беше първото май, което си помислих, това моя филм ли е? Това на мен ли ми се случва? Наистина ли това ме чака? След това опитах се да се сета, докато някакъв лекар ми говореше диагностик, т.е. той беше човек, който пръв ми каза какво е видял на ядрено-магнитния резонанс. И аз опитах да се сета, познавам ли някой с тази диагноза и какъв е той. И аз познавах един човек, който така доста близо бях до него. Дори когато той се разболя, си защо не се и замислих каква е тази диагноза. Ами някаква диагноза, сори, ама и така случва се от време на време, хората се разболяват от нелечими заболявания. В момента, в който дойде до мен, изведнъж той излезе като образ и само като си спомних, видях смисъл и си представих себе си в това, което той беше вече влязъл, наистина се стреснах доста. Насъбудиха се абсолютно всички страхове или пък се случиха нови, да знам и аз какво точно, но така понаревах се около 1-2 часа. Не бях на себе си изобщо, защото трябваше да приема, че аз съм всъщност главният герой в този филм, който се прожектира в момента и каквото и да е дошло до мене, няма как да изведнъж с вълшебна пръчка или с копче то да изчезне. То просто вече е част от мен. И аз трябваше да го приема. След това много ми помогна в същия този ден, никога няма да го забравя, след това ми помогна моя невролог, с която се видях и с която проведохме един много дълъг разговор, за който сега даже съм първо изненадана, че изобщо тогава някой ми е отделил това време, защото сега виждам, че не се отделя такова време. Може би и тогава е било така, но тя може би пък е усетила в мен някаква така вътрешна... Много силно вътрешно желание да преодолея това, което ми се случва. И явно е решила да ми каже истината. И да бъде справедлива към мен. Да ми каже как стоят нещата наистина. И тя ми каза неща, които просто ми отвориха прозорци. Да не говоря за това, че когато пък онзи човек там в ядрено-магнитния резонанс ми говореше, аз просто го гледах, очите ми мисля, че не мигаха изобщо, защото аз тогава вече, нали, влизах в ролята на новия си филм и не можех да повярвам какво ми се случва. И в един момент даже си спомням, че просто го виждах как му се мърдат устните, но не чува какво ми говори. И в един момент все едно
звука се включи и се включи точно в момента, в който той каза: абе, гледай сега, не се притеснявай, да ти кажа честно, нали, ние не знаем много с тази диагноза, обаче тук в последно време чуваме ни хора, ходят в Индия, правят някакви неща и много добре се чувстват. И аз така стоях и го гледах, казвам: този човек, защо ми го казва това нещо? Защо аз, която бях ходила в Индия 13 на... Не, 8 години преди това, за пръв път, случайно, не съм драпала да хода там никога. Просто така се подредиха нещата. И след това ходя на един месец в Индия, аз винаги съм искала да се връщам. Защото някакси усетих това място като място, което, от което просто ми дава много неща, от които имам нужда в момента. За да бъда това, което искам да бъда. Но нямах да... Сега, аз много мъдро ти ги разказвам тия неща, тогава нямах никаква идея за това, но просто знаех, че много искам. И си го казвах: искам да се връщам там, искам да се връщам. И когато той ми го каза, искам този пък, от какъв зор той ми говори за Индия. Обаче в момента, в който ми каза Индия, в този момент просто мозъка ми хап, грабна тази идея, сложи я като някаква цел пред мен. И след това просто нещата започнаха бавно да се подреждат. Бавно, 40 дни по-късно аз летях за Индия. Колко да е бавно. Но сигурно го казва и на други. Когато хората чуят... Ето е реалността, само да си кажа, да. Той сигурно това го е казал и на други такива хора. Нали? Той, аз по нищо не приличах на човек, който се вълнува от Индия. Аз бях облечена като човек, който ще отива на концерт на Кис вечерта, а не да ходя на йога или медитация някъде. Ние и той ми говори за Индия. Да, говорихме си за проблемите. Ние проблемите ги виждаме, но е много важно каква е нашата реакция, когато ни съобщат диагноза. Когато има ситуация, която не е в нашия контрол, това е нещо, което изключително много плаши хората, когато нямаме контрол. Ето пак, неразбрана дума. Ти за момент не си жертва в тази ситуация, като че ли, от това, което чувам. Ами, аз мисля, че да като цяло нямам такава настройка да бъда жертва. Дори в ситуациите, в които не съм живяла това, което не съм изживяла това, което съм искала същността ми, аз и тогава не съм се чувствала като жертва, а по-скоро съм изтощавала себе си отвътре. То е все едно да обърнеш бунта навътре към себе си и да започнеш едно несъзнателно самоунищожение. Можеш ли да ги разбереш да влезеш в обувките на тези хора? Никога не съм била жертва на нищо. Да, но можеш ли да влезеш в обувките на тези хора, които така приемат заболяване, труден момент в живота си? Ами опитвам се. Опитвам се, мисля, че мога. Какво им казваш? Това, което ми помага много е, че аз само като ги видя и като чуя първите 2-3 изречения и някакси дори се сещам за момента, в който аз така съм мислила. За момента, в който аз съм се чувствала по този начин. За момента, в който ми е било трудно. И просто се връщам в този момент и моментално, разбираш, и просто не ми е трудно да го направя. Разбира се, всеки е различен, не сме еднакви, всеки е това, което, както си говорихме в началото, спрямо неговите разбирания, мисловни нагласи, неговите модели на възпитание, средата, в която е израснал и в която живее. Но въпреки всичко, трябва да ти кажа, че в тези трудности и предизвикателства сме повече еднакви, отколкото различни. Вече какъв избор правиме, това е другия въпрос. Но пак да ти кажа за думата проблем, тя е като трябва. Същата дума. Хубаво да се опитваме да я заместваме. Имаме задача, която трябва да решим. Аз това обичам да казвам и на лекарите. Сега рядко се виждам с лекарист, но едно време, когато представи си човек с 3-4 автоимунни заболявания и буквално така, аз се опитвам да жонглирам с тях и да направя, нали, така една, как се кажа, еквилибристика, нали, да, с всичко това, без да пада нищо на земята и да не го губя. В същото време аз посещавам различни специалисти. Един отговаря за едно, другия за друго. За кръвта се срещам с хематолози, за жлезите с вътрешна секреция се срещам с ендокринолози, за високото ми кръвно най-вече с кардиолози, за нещата, които са свързани с нервната система, разбираш, с невролози. И всички тези хора нито веднъж не се опитват, нали, някакси да се съберат и да извадят решението на това, което съм аз. Аз съм задача за тях.
ама не частта от уравнението, което е и такова. Аз съм цялото уравнение. Не си клетка в екселска таблица. Не съм. И винаги съм им го казвала, даже в един момент си спомням как попаднах на един ендокринолог, който всъщност се оказа, че се познаваме от студентските си години. Не го бях виждала, значи не съм го виждала повече от 20 години. Изведнъж го видях. И се зарадвахме, нали, че се виждаме. Разказах му за нещата, които ми се случват. И той погледна. Тръгна някакви неща да ми говори, вади някакви рецепти. И аз му казвам, не, чакай малко, сега. Ще злоупотребя с това, че се познаваме. И само ще ти кажа следното нещо. Няма да изпълня нито едно от нещата, които ще ми кажеш в този момент. Но ще ти дам време. Оставям ти всички папки и всички неща, които до този момент съм събрала. И ще ти дам време. И като си готов с това уравнение, просто ми се обади, за да поговорим. И така стана. За онзи момент той всъщност наистина прие това предизвикателство от моя страна, но ти си представи, ако всеки един лекар работи по този начин с всеки един пациент, който се среща. Можем само да си го пожелаем. Тогава всъщност си те ще кажат, ама как може за всеки един пациент, те са хиляди, да работим по този начин. Ами не, всъщност, ако работим по този начин, те пациентите ще стават все по-малко и по-малко. А има и друг начин. Ти какво знаеш за аюрведа, когато отиде в Индия? Нищо. Само думичката. Знаех аюрведа от това, че в списание, в което тогава работех и бях негов арт-директор, много често се пускаха статии. Често, но имаше такава някаква умерена честота, които бяха на тази тема. И защо тогава започна да става и някак модерно да се пише за така наречените алтернативни начини да лекуваме тялото си. Аз оттам разбрах и за доктор Емилова, например. И всъщност доктор Емилова беше първия ми сблъсък с алтернативен начин на алтернативен подход, да го наречем, холистичен подход. Да. За пръв път. Тя ми спаси живота тогава, защото аз наистина имах много сериозни, и това преди да се появи множествената склероза, казвам, спаси ми живота, без да преувеличавам, защото дигах много високи стойности, имам високо кръвно налягане и никой не можеше. Никой не знаеше от какво те се предизвикват. На каква възраст, извинявай, че питам? 35-36 години. Да, буквално аз бях през ден в ситуация, в която можех да получа инсулт. С много високи. Като казвам високи, това са примерно горна граница 240-260, долна граница между 160-190. Да. Буквално сигурно си усещала сърцето. Значи, бие. Това, което искам да кажа, е с такова кръвно, когато е... така да се каже, непропорционално, защото реално ние дигаме кръвно, когато имаме физическо усилие. Дали ще тичаме, дали ще караме колело, дали ние дигаме кръвно и след това го сваляме. Да. Но то се случва хармонично. Това е начинът, по който тялото всъщност реагира и това е съвсем нормално. Но да го дигаш от нищо и то да няма никакво обяснение, а освен това е, нали, да няма и никакъв баланс в тези стойности, реално това те... Аз се шегувах тогава, че се чувствах все едно съм на друга планета, на Мелмак. Не знаех къде съм. Имало ситуации, в които дори не знаех как съм се закарвала до някое спешно отделение, бърза помощ, където просто спирах колата, влизах вътре и излизах след 4-5 часа, успеят да овладеят кръвното налягане. И мисля, че бях един от първите хора тогава, които използваше drink and drive, за да се прибира от спешното отделение, защото аз излизах оттам другирана. Буквално след това 48 часа не можех да изляза от това пък състояние, в което ме вкарваха, за да свалят кръвното налягане. И срещна доктора Милова. Заведоха ме при нея. Буквално ме закараха в тежко състояние. 5 месеца след като родих втората си дъщеря, зарязах бебето с баща му и майка ми и сестра му, защото тя беше голяма, 12 годишна, и ме закараха при доктор Емилова, където стоях 30 дни и тогава за първ път осъзнах какво съм направила със себе си. Осъзнах, че съм абсолютно кошче за вукук във всякакъв аспект. Храната? Всичко. Начина на живота? Всичко.
всичко. Мисли, храна, пиене, мисловна нагласа спрямо нещата, които са около мен, взаимоотношения, всичко просто беше отровено. И аз видях как тези отрови излизаха от тялото ми. Началото беше много наистина, наистина впечатляващо трудно. И така, тя ми даде вярата, че всъщност когато дадеш шанс на тялото си, то може да се реконструира само. Това го видях буквално за 8 месеца, наистина. И оттам насетне си казах, окей, щом това може да се случи, значи може да се случи всичко. След две гладувания тогава, по 20 дни и 10 дни захранване, както е нейната програма, закараха ме февруари месец в клиниката, август, края на август, реално това, което се случи е, че имах доста добри стойности на кръвното налягане, но по-важното беше, че се беше върнала функцията на щитовидната железа, която беше спряла да работи и ендокринолозите искаха да ми я махнат тотално. Сега си имам функция на щитовидната железа и не пия онези хапчета, които тогава ми ги изписаха и казаха, че ще ги пия до живот. Дадеш ли шанс на тялото си да се поправи, то просто се поправя. Друг такъв случай има, в който много често, когато тялото ти дава сигнал, че имунитета не се справя, не искам да казвам силен или слаб имунитет, имунитета е, в смисъл, трябва да е такъв, че да може да се справи с нещата, които това е в нашето тяло, този имунитет. Ние имаме съвършена машина. Тялото е просто невероятно, невероятно творение. Съвършено творение. И ако една система в това творение не работи както трябва, започва да страда цялото тяло. То е същото и всяко едно друго творение. Ако е нещо не работи, примерно в един автомобил, нещо, което е свързано с ходовата му част или там нещо, което е важно да се движи автомобил. Може да се движи без прозорец, може да се движи примерно без таван, може дори да се движи и без седалки и всякакви други такива неща. Но има някои неща, които едно да се счупи, колата не може да мръдне. А когато се счупим тук? Тялото е същото нещо. Това може би е най-страшното. Ами те са свързани. Mm-hmm. Те са свързани. Няма човек, който да му се щупило, като казвам щупило, означава, че тялото е дало някъде някакви сигнали, че нещо не е както трябва и да не е всъщност свързано с това, което всъщност е щупило тук. Щях да ти разкажа, това е много важно също, защото ми даде още една така, постави още една много важна точка в моите самоизследвания. Когато ти се наруши имунитета, първото нещо, което всеки един човек трябва да изследва в себе си, е това как работи неговата храносмилателна система и как работят червата му. Първото нещо е това. Аз съм изумена как всъщност и до ден днешен, колкото и вече да има адски много не алтернативни доказателства, научни доказателства за това колко са свързани работата на имунитета и червата, все още, когато отидеш някъде, никой не те пита дори как ти работи храносмилателната система. И тогава, когато си направих едно изследване за хранителни алергии, защото не беше добре това, което се случваше вътре, и аз го усещах още по време на тая бременност, защото тогава тялото ми се предаде, се оказа, че страдам от много тежка хранителна алергия. И тя е свързана с това, че не се храня правилно, неправилните храни, а просто се храня еднообразно, без изобщо си давам сметка какво ям. Направих си този тест, той показа кои храни е добре да изключа веднага и да започна да се храня по един начин, който всъщност да спре внасянето на точно тези неща, които най-много ми пречат. Тогава на първо място, при всеки това е различно, искам да подчертая, просто да не си мислят хората, че начинът, по който аз съм се хранил или начинът, по който сега се храня, той е за всички. Не, той е моя. И аз никога не споделям този начин на хранене. Но тогава някак си влязах в детайла на тази проблематика.
Белтъка на яйцето беше на най-тъмночервената зона от забранените ми храни. Белтъка на яйцето. Кокошето яйце. След това жълтъка. След това се подредиха млечни продукти от крава. След това се подреди глутен. След това се подредиха бадеми. След това се подредиха банани, ананас и още неща, които по-скоро влизат в категорията полезни храни. Да, ние смятаме, че са. Да, обаче се оказва, че може да се храним с нещо, което считаме, че е адски полезно. Защото всички казват, че примерно да ядеш сурови бадеми е много полезно. И може би 80% от хората наистина им влияят много добре. Но точно аз, или ти, или някой друг, без да подозира всъщност, унищожава храносмилателната си система с количеството или честотата на ядене на бадеми и изобщо за съдържанието на този бадем. И ние не си даваме сметка за това. И аз, например, обяснявам винаги на всички, моля ви, никога не следвайте сляпо протокола, режима на хранене, диетата на някой друг. Ако на него му влияе добре, то не означава, че и на вас ще ви повлияе добре. Ма ти сега какво ядеш? Ти храниш ли се с тези неща? Никога няма да ви кажа. Мога да ви кажа обаче как всъщност започнах да наблюдавам какво се случва с мене, когато спрях тези храни, които изредих. Спрях ги, буквално пристигна изследването. Аз си погледнах чинията, защото беше на една закуска на море. Видях, че в чинията ми има абсолютно всичко, което ми е забранено. От до. Единственото нещо, което не ми беше забранено, бяха краставиците и доматите, които си бях сложила. И тогава си казах, окей, сега ритуално изяждаш тази закуска, наслаждаваш и се за последен път и отутре тези неща спират да бъдат част от твоето хранене. Само след 2 седмици тялото ми буквално започна да работи по различен начин. 2 седмици. След това вече, информирайки се и учейки за тези неща, които и за червата и колко са важни и какво се случва там, всъщност разбрах, че клетката на червата е една от най-бързо възобновяемите клетки, стига да й дадеш възможност. Моята чревна стена беше изтънена толкова много, че всъщност хранителни молекули са пробивали през нея и са влизали в тялото ми. Оттам имунната система се активира, започва да агресира и започва, защото те нямат работа да минават през тази обвивка. Да. Да, ма, виж тези неща, сега като ги обяснявам на децата и те така ме гледат. Както и аз гледам. И на всички има адски интересно. Само, че никой не ни го обяснява това нещо, така че така да го запомним и да си кажем, окей, спрях да агресирам, спрях да давам на червата ми това, което ги унищожаваше и те за 2 седмици се възстановиха. И аз го усетих. Имах повече енергия, имах повече издръжливост, имах комфорта на това да се храня и да нямам, нали, непрестанните подувания, болки някакви такива, които са в стомаха. Аз веднъж си бях купила, си спомням, едно продават и ниткия млекца, дето пише, че, нали, са много добри за такива стомаси, дето подуване на стомаха и някакви, как се казваше, пропускливи черва. Аз ще да умра след едно такова мляко с моите пропускливи черва тогава. Така че, както обичам да казвам, имаме глава на раменете си. Имаме знание, имаме и още много да учим. Никога не трябва да спираме и да вярваме в това именно, че ако някой наистина е създал това тяло, в цялата му съвършенност, която е, с този компютър, който носи между ушите си и зад челото, няма как да е забравил да постави в тази съвършена машина онази структура, която да ти помага да се самолекуваш. Скъпи приятели, благодаря ви, че бяхте с нас. Очаквайте следващата седмица продължение на разговора с Биляна Савова. Абонирайте се за канала, за да получите известие за продължението на този епизод. А сега ви казвам довиждане и до нови срещи!